Четвърти ден след наводненията в Царево, 12 моста трябва да бъдат възстановени. Сега ще търсим отговорите на въпросите защо тези съоръжения пропаднаха, как се поддържат и какво ще ни донесат климатичните промени. Темата ще коментираме с инженер Марин Гергов, председател на Камерата на инженерите в инвестиционното проектиране, и Георги Стефанов, климат, експерт по климат и енергия. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Добро утро. Да започнем с този въпрос за тези 12 моста, инженер Гергов, които трябват сега да изобщо да бъдат поправени, да имат при тях някакъв ремонт, но и за тези съоръжения, които бяха разрушени, които по някакъв начин пропаднаха. Защо се стигна до там, че пропаднаха по този начин? Ами, вероятно поради някакво удълбочаване на коритата на реките, самите опори, устоите на мостовете са били подкопани и са останали високи. Фактически водата е преминавала, може би, под тях. Сега те са имали някакви пилоти. Известно време пилоти са едни като колони, които са забити в земята. Известно време те са оцелявали, но в един момент им идва времето, при положение, че са подложени на такова нещо. Т.е. те на практика имат отслабени междинни опори. Не знам дали го виждаме моста, който се вижда в момента. Това са около 3-4 метра, сега може би. Сега виждаме кадри, които са, които да. Имаме. Да. Значи около 3-4 метра има поддаване на средната опора. Там е имало опора. Поради някакви причини е удълбочено коритото на реката и тази опора е потънала в един момент и е, как да кажем, е дръпнала моста надолу и той се е пречупил. Само това, че е било сериозна водата, това ли е довело наистина до... Това разбира се е една от причините, но има и някакви други по-съществени технически причини и това са удълбочаване на коритото на реката. Значи в момента, в който примерно има някакъв нерегламентиран добив, да речем, на инертни материали или почистване на реката, на коритото на реката, да, което е не е добре контролирано или не е добре планирано, може да се удълбочи това корито. Сега има някакви органи, които би трябвало да проверяват периодически устоите на тези мостове, дали не са подкопани. През колко време, инженер Гергов, трябва да се проверяват, защото предполагам, очевидно... Предполагам, че трябва да е поне веднъж годишно. Трябва да минава такава проверка. А тези мостове не са ли съобразени с това, че под тях върви река, т.е. за да могат да бъдат много по-сигурни и по-стабилни тези основи, на които съобразени стъпват? Съобразени са, разбира се, но те са строени примерно преди 40 или 50 години. Променили са се обстоятелствата, пропуснато е или може би са сигнализирали някакви наши колеги, които са контролен орган, но в един момент обикновено се получава едно отлагане поради липса на средства или поради други приоритети на местното управление. Може би това дори това е тук, държавата е замесена, това е може би под държавен контрол, т.е. на АПИ контрол. И строят се нови неща, но старите се пропускат да се поддържат. Аз съм сигурен, че ако се проверят сега документите преди на този колко мост... Преди време е бил поддържан този мост? Най-вероятно няма да е преди сигурно година. Всяка година някой колега е сигнализирал, е казвал, имаме проблем. Но някой, може би, системно на друго ниво е решавал, да, че ще издържи още малко ще издържи. Докато накрая не рухне по този начин. Да, докато накрая идва голямата вода, която ние нямаме как да се противопоставим. Да, това е природа, която ние не можем да... И сега, като казвате голямата вода, отново сега към вас, господин Стефанов, там ли може да търсим причината в наистина това количество вода, което се изля? Здравейте, не можем да кажем, че причината е само една единствена. Дали защото колегата е подал или никой не му е взял пред сигнала, или редица друга. Фактологията обикновено доказва редица причини, които водят до такива нещастия.
но по-важното е да се опитаме да ги степенуваме и да разберем какво държавата и ние като общество в крайна сметка сме готови да предприемем, за да не се случват повече. Защото явно е, че пари да оправим всички мостове в държавата на по половин век няма. Няма и да имаме. И тогава трябва да се направи един анализ дали има други проблеми, които водят до разрушаването на мостове, защото незаконният добив на инертни материали, особено в равнинните части на страната... Незаконното изсичане на горите. Също, но това е друг проблем горе в планинската част, в високите части, а не долу в равнинните. А в смисъл, исках да кажа, че има много такива мостове с оголени пилони, и спад на нивото на реката. Тоест, вие смятате, че това не е основният проблем? Смятам, че е проблем незаконния добив на инертни материали. Заради бумът на строителството, който наблюдаваме в България над 15 години, цялото това строителство има нужда от пясък, от баластра, от чакъл, пътно строителство, сгради и всичко това се случва дори като мерки за почистване на речните корита. Тоест, ние казваме, че чистим речните корита, всъщност добиваме инертни материали. И това води до отслабване, конструктивното отслабване на тези мостове при една по-голяма вода. Се случва точно това. Може да са 12, може да са 2, може и да са 100. Лошото е, че се случва постоянно, когато има наводнение. Видяхме го миналата година в Карлово, преди това го имаше в района на, мисля, че беше юго-западна България, Годеч. Не Годеча, около Банско, мисля, че беше, извинявайте. Но това не е. Проблемът е хроничен и той трябва да се гледа. Но на първо място основният проблем са изменението на климата и увеличилите се интензивни количества валежи. Да, защото 300 литра на квадратен метър ни се струва огромно количество. То е огромно количество. В контекста на измененията на климата, така е, да, в контекста на измененията на климата, близо 60% от основните проблеми в България са свързани с тези интензивни количества валежи за кратък период от време, концентрирани в една точка. Това дължи ли се и на предишния период, в който имахме пък сериозни горещини? Там Те са втория фактор. Да. Те са втория фактор, но на първо място са наводненията. И тогава означава, че конструктивно мостовете, но също и канализацията, отвеждащите инфраструктурни обекти, трябва да бъдат защитени на първо място и проектирани по друг начин. Ето това е нещо, което все още в България не се е случило. Проектирането на тези съоръжения и въобще на тази инфраструктура да отговаря на новите условия. На новите условия не измени ли се вече климат? Ние не говорим, че климата ще се промени с 100 години. Напротив, тези промени вече се случват от много години. Доказателствата са за това, че същия мост се е издържал много по-голям фактор на валеж преди няколко десетилетия. Но тук има и допълващи фактори. Допълващите са фактори са... Тогава може би е бил и по-стабилен този мост. Сигурно е бил по-стабилен, но когато се направи справка в момента, точно за конкретното наводнение, което причини тази щета и загуба на човешки животи, става ясно, че както и миналата година в Каравелово, нали, има доста изсичане на гори в региона. Не казвам дали са законни или незаконни, но казвам доста. И когато попитате горските специалисти и горските въобще, става ясно, че когато една гора се разрежда, съответните функции тя да задържа вода намаляват. Това е биологически закони, правило, то е доказано, няма нужда да се доказва. Няма и как да се задържа, да. И по простата причина, че една гора, която не се сече, се задържа два пъти повече вода. И тогава идва въпроса, ето ви, давам ви конкретен проблем. Имаме предложение за закон за водите, който забранява сечите в тези вододайни зони и зоните, за където човека събира вода за пиене. Те са ключови, важни за всяко едно българско село и всеки един български гражданин. Защо не направим така, че тези гори да се пазят и да не се секат? Те най-малкото ще доведат до по-малки количества вода, така че моста да издържи. И това не струва нищо на обществото. Това е най-важното да го кажем, защото хроничното недофинансиране на инфраструктурата е проблем от десетилетия. Но тогава дайте да направим действията, които не ни струват нищо, освен превенция. Сега да се върнем отново към инфраструктурата, за това какъв трябва да бъде контрола и за това как трябва да бъдат проектирани тези мостове, за да не стигаме до тези случаи. Аз мисля, че те са проектирани както трябва. Просто не са поддържани. Значи най-важното е този контрол и поддръжка да се случват в сроковете, които е предвидено. За съжаление, аз пак казвам, има проблем с в нивата на администрацията какво се случва. Значи имаме
експерти, които докладват какви са проблемите. Имаме следващо ниво на администрацията, което оценява, да речем, колко би струвало поддръжка или на ремонт или така нататък на нещото. И имаме ниво, което решава. Всяко следващо ниво е все по-малко компетентно технически. Значи техническата компетентност е най-ниското ниво, който казва имаме проблем, този проблем е сериозен, този мост не отговаря на изискванията. Следващото ниво смята и казва това ще струва примерно 1 милион или там колкото струва. И следващото ниво казва, то е вече политическо ниво, идват избори, няма да, сега в този момент не е подходящо това, подходящо е да построиме, да речеме, нова отсечка на пътя. И в този ред на мисли, имаме ли такива данни, разполагаме ли изобщо в държавата за такива данни, кои мостове са компрометирани, тези, които са опасни, защото виждате сега, след наводненията, излизат тези данни за това, че 12 моста там трябва да бъдат ремонтирани. Еми, аз съм сигурен, че ако те са поднадзорни на АПИ, АПИ е, има тая информация и в тяхните документи пише какво е състоянието на всеки един от тези мост и съм сигурен, че вярно пише в нещото. Но в момента, в който те казват, имаме примерно не са там 10-15 моста, имаме 120, 150, 1000 моста, които са проблемни, те казват, ще оправиме еди кой си. Този може да изчака, онзи не може да изчака. Тук по отношение отново на превенцията към вас, господин Стефанов, на място ли е държавата по отношение на превенцията или изобщо е тотално избягала от тази си роля? Ми вижте, ако съдим какво току-що чухме, превенцията означава достатъчно финансиране и явно според бранша я няма, нали, недофинансирани са тези действия. Ето сега и кмета Георги Лапчев на Царево, който каза, че щетите са за 30 милиона лева. Така е. Но пак казвам, има и мерки и действия превентивни, които държавата трябва да подсигури спазването на закона. Ще ви дам пример. Застрояването на речните корита, за да може да няма наводнени хотели, коли и това, което ще видяхме тези дни, е изискано десетилетия наред в закона. Ето вие в момента показвате картини, че де-факто хотелът е на един метър от речното корито. Еми това е недопустимо по закон. Защо е допуснато? Кой го е допуснал? Кмета го е допуснал, допуснал го е областния управител, допуснал го е министерството, разбирате ли? Но пак стигаме до там, че нарушаваме законите, които вече точно имаме. Така. И това е посъвместно във всички български общини. Речните корита са застрояват, вместо всъщност да има достатъчно пространство, когато дойде голямата вода, да не се случва поне това, което превентивно може да се спази. Ето ви едно действие, което не се спазва. Второто нещо е наистина да се мисли с действия и решения, които не струват твърде скъпо на българското общество. Така наречените решения, базирани на природата. Защото наводнения в природата... Какво естествените... визирате с това? Това са така наречените nature-based solutions, които означава... Ще ви дам пример. Във всяка една река, рано или късно, има голяма вода. Тази вода и трябва площ да се разлее в най-ниската си точка. Там обикновено са били блата или това може да е морето в конкретния случай, но на най-ниската точка трябва да има празно пространство, което тази вода да се разлее, така наречените ретензионни обеми. Това се практикува в много държави, когато дойде голямата вода, тя просто се отлива там, стои там и после се отича. Ето ви едно на практика безплатно действие, стига ние да имаме тази площ в този ретензионен обем, който да се пази от голямата вода, инфраструктурата и къщите. И е важно не да се дигира реката, а да се дигират населените места. Т.е. когато се разлее водата, нали, промяна на концепцията. И всичко това е препланиране на подходите. Човечеството вече има над 200 годишни практики, а някои държави и повече, как да управляват тази стихия, наречена наводнение. И това е действието, което всъщност превентивно. Но за мен най-големият проблем е, че когато има хора в нужда, както виждаме в момента, някакси хората не получават помощ. Аз съм преживял 7 урагана преди 20 години в щатите, включително най-големия. Когато виждаш мащаба на машините, на хората и за 6-7 месеца всичко там се възстановява по начина преди бедствието. Казвам го, защото наистина съм участвал в такива възстановявания и мога да сравнявам.
Ние това го нямаме. Хората в Каравелово всъщност са в почти същото състояние. Отидете във Вършец миналата година пролетта. Аз съм от Западна Стара планина. Моите родители са там, където бяха наводненията. Тази пролет същата работа. Държавата се изразява в един багер. Инженер Гергов, точно в тази посока и с това, което спомена господин Стефанов за престрояването, решенията за презастрояването има ли? Ами, решението е да се спазват нормативите и да се помисли какво се е променило от 94-та година, когато има някакви данни за колко литра на метър квадратен, до сега всъщност не е станала по-голяма водата, а проблемите са се увеличили. Значи, те е ясно на какво се дължат. Паркинги вместо градинки, подземни гаражи. Те създават огромен проблем, бих казал, защото върху покрива на подземния гараж има зелена площ по закон, а в действителност попиваемостта е различна. Тоест водата, която се излива върху този подземен гараж, всъщност отива в канализацията и товари канализацията. Отделно от това, просто проблеми с канализацията. Самата канализация проблеми. Там има в тия градчета огромни проблеми, то от години. Има проблеми с отводнителната система, както стана ясно. Те не са размерени, нито за туристите, нито за потока, нито за тези обилни валежи. Не отговарят. И вече следващото пък вертикалната планировка. Значи, вертикална планировка, това е самите нива в населените места, че в някакъв момент се променя в хода на развитието на това населено място и някъде почва да се задържа вода. Като си говорим и за тези опасни мостове, един въпрос към вас, инженер Гергов, по отношение на това, че се появи информация, имаше сигнал за мост, който е в много лошо състояние, дори е опасен, на 20-я километър на автомагистрала Тракия. Имате ли вие такава информация за такъв опасен мост? Наши членове на нашата организация са сигнализирали. Те сигнализират и директно АПИ и всъщност... Последва ли проверка на място? Със сигурност има проверки. Със сигурност има някъде информация за тези проблеми. Въпросът е и колко често се правят тези проверки, за да не стигаме... Правят се достатъчно често. Аз съм сигурен, че се правят достатъчно често. Въпросът е, че приоритетите са различни. Значи приоритетите на държавата в момента, в който са да строи нещо ново и, какво се разбира и да не това, поддържа да е старото, значи ясно, че имаме проблем с старото. Вижте, когато в Западна Стара планина, след наводненията, всичките мостове са в това критично състояние, което започнахме този разговор. С оголени пилони и спаднало ниво на реката, метър-два, сигурно ми. Значи, трябва ли да стане бедствие и да се цели райони да бъдат изолирани, да не могат да се придвижват хората. Да се прекъсва връзката от едно населено място до друго населено, заради подобни случаи. Особено голям проблем са магистралите. Значи, всеки проблем на магистрала, това е от държавна важност. Това са най-важните пътища на държавата. Само си представете как пропада. Айде да не падне. Пропада един мост на магистралата и трябва 3 месеца да се продължава ремонт или 6 месеца. Значи, това е целият поток от транспортен поток да минава по малките пътища. Това са задръствания, това са проблеми, това е скъпотия. Господин Стефанов, финален въпрос към вас. Отиваме към финала на разговора. Увеличават ли се природните катаклизми у нас или... Категорично, по данни на Червения кръст, на Червения полумесец, на ООН, на всички, ако щете и на застрахователите, нас отново да кажа, ето тук е картинка на сечите на района на Царево. Ако тези сечи, не знам дали се вижда добре, не се бяха случили с тази интензивност, вероятно количеството вода нямаше така да разруши мостовете и да убие хора. Това са фактите и те са проверими. Така че нека да мислим комплексно. Не е само инфраструктурата, не е само промените в климата, целият цикъл, всичко е свързано. Благодаря. Инженер Герго, финални думи от вас. Финални думи, отговорността е на всички от нас. Не само на общините, не само на държавата, не само на чиновниците. В момента, в който видим някакъв проблем, да речем малко мостче, което някой си е направил на трекичката, за да му е по-удобно, като си паркира колата да мине, да това или паднало дърво в тази река, да сигнализираме. Давайки сигнал към конкретната община, ще може да се освободи това нещо и при евентуален силен дъжд
да не създаваме проблеми. Ето за това, за което си говорим, превенцията, която трябва задължително да има и ролята на държавата да бъде там основна. Благодаря ви много за този разговор.